Изгнанието във Вавилон, Северното царство Израел, погълнато от войни от самото си възникване, най-сетне рухнало през 721 година Пере, Хере, когато било завзето от асирийците. Иудея просъществувала още век и половина. На 15 и 16 март 597 година Пере, Хере, великият вавилонски цар на Вуходоносор, завзел Иерусалим, пленил царя, и назначил на негово място нов марионетен цар на име Седекия. Истинският цар Йоахин, заедно с целия му двор, както и всички образовани хора, били изведени извън страната. Очевидно, сметнало се, че така останалите жители на царството нямало да бъдат в състояние да се разбунтуват срещу новите си господари. Библията дава различни величини за броя на изгнаниците. Най-вероятно е във Вавилон да са били отведени около 3000 души бяха открити таблички с клинопис, в които са посочени дажбите от зърно и олио, отпускани на пленниците, и се отбелязва, че били предоставени на цар Иоахин и на петте му сина. Самият факт, че царят им не бил убит, накарал мнозина евреи да предположат, че ще им бъде разрешено да се завърнат. Има свидетелства, че такова е било и първоначалното намерение на Навуходоносор. Новият марионетен цар не се оказал толкова послушен, колкото очаквали вавилонците. Решил да освободи Иудея, като за целта сключил съюз с враговете на Вавилон, египтяните. В 589 г. Пере, Хере под натиска на проегипетските елементи в двора в страната, избухнало възстание. Навуходоносор веднага реагирал, като предприел настъпление срещу градовете на Иудея. През януари бил обсъден Йерусалим. Седекия, разбрал много добре, че няма да може да разчита на никаква милост, успял да удържи на обсадата две години и половина. Египетските войски направили неуспешен опит да отблъснат вавилонците и през юли 586 година Пере. Хере! Ярусалим паднал. Градът и неговият храм били сринати до основи. Седекия бил отведен пред Навуходоносор в сирийския град Ривла. Там първо избили синовете му пред него, а след това го ослепили, за да може тази ужасна гледка да бъде последното нещо, запечатано в съзнанието му. После, окован в Вериги, бил закаран в Вавилон. Според Иеремия 52.29, тогава били отведени в плен още 832 мадуши. Юдейските изгнаници, навярно, са възприели Вавилон като прекрасно място. Великолепният космополитен град, разположен на двата бряга на река Ефрат, представлявал квадрат с размери 15 на 15 мили. Гръцкият историк Херодот, посетил го в пети век, Пере. Хере твърди, че бил огромен, изпълнен с широки прави улици и с 3 и 4 етажни сгради. Първоначално решихме, че този грък е имал склонност към преувеличение. Той бе писал също така, че по стените на града можела да премине колесница с четири коня, което бе потвърдено от неодавнашни археологически разкопки. След като археологията доказа истинността на твърденията на Херодот, опитахме се да си представим великолепието на Вавилон. Пишеше, че градът бил изпълнен с огромни паркове, а царският дворец – украсен с висящи градини. Всъщност, огромни изкуствени тераси с дървета и цветя от целия известен свят. Впечатляващ бил и грамадният зигорат Бел, многостепенна пирамида с седем етажа, всеки един от тях с цвета на Слънцето, Луната и петте планети, на чието връх се издигал храм. Тази прекрасна постройка без съмнение послужила за източник на вдъхновение за легендата за Вавилонската кула, при която човечеството изгубило своята способност да общува помежду си на един единствен език. Названието Бабел на езика на шумерите означава врата към Бога. Очевидно, вавилонските жреци са възприемали кулата като връзка между боговете и земята. Колкото и да изглежда странно, кулата съществува и днес, макар и вече да представлява само безформена развалина. Пътят на шествията, водещ към великата порта на Ищар, навярно е изумил изгнаниците. От двете му страни имало сгради с блестящи сини гледжосани тухли с изобразени върху тях барелефи на лъвове, бикове и дракони. Тези създания олицетворявали боговете на града. Драконът – старшето божество Мърдук, бикът – бога на небесата Адат, лъвът – богинята на любовта и войната Иштар. На депортираните иерусалимски жреци и благородници новата обстановка, вероятно, се е сторила много странна. Навярно са изпитвали едновременно благодарност заради това, че не са били избити и скръп по отнетата им земя и по храма. При все това са били силно впечатлени от видяното и чутото в най-великия град на Междуречието, гигантски град, в сравнение с който Иерусалим и неговият храм представлявали нещо незначително. По всяка вероятност са изпитали културния шок, преживян в началото на 20 век от изведнъж оказалите се в Нью Йорк еврейски емигранти от малките европейски градчета. Начинът на живот определено им бил чужд, но бързо разбрали, че религията им била очудващо позната. Собствените им египетско-ханеански легенди и легендите на вавилонците имали един и същ древен шумерски източник. Установили, че празнотите в техните племени истории за сътворението на света и за потопа може ли да бъдат запълнени еврейските сановници, привикнали да управляват царство, са оказали разпръснати в чужда земя, където им се наложило да се занимават единствено с делничните си грижи. Хората, управлявали държава, започнали да размишляват за превратностите на живота. Огромната част от тях приела, че този живот е жесток и положила усилия да оцелее. Голяма част от еврейските семейства, ако не и повечето, така се вплели в тъканта на живота в големия град, че останали в него и след края на пленничеството. Противно на общоприетите вярвания, през това време евреите не били монотеисти и дори и да почитали Иелва като техен национален бог. След принудителното си въдворяване на новото местожителство няма как да не са се кланяли и на вавилонските богове. Тогава било смятано за съвършено естествено да се проявява уважение към Бога, или боговете на даден район, тъй като се вярвало, че божествата упражнявали власт в собствените си територии. Зоната на влияние на Елва се намирала в Ярусалим и от съществуващите свидетелства се създава впечатлението, че дори и най-страстните му поклонници по време на пленничеството не са издигнали култова сграда, в която да му се кланят. Голямата част от депортираните евреи се опитали да приемат живота такъв, какъвто бил – Една малка част от тях били философски настроени фундаменталистки жреци от Соломоновия храм, т.е. хора с силно развит интерес към съдбата на нацията си. Те също се опитали да оползотворят престоя си във Вавилон. Днес се смята, че именно по време на пленничеството в този град е била написана по-голямата част от първите пет книги на Библията, резултат от страстен копнеж да се запази историческото наследство на нацията. Като ползвали информация, получена от похитителите си, евреите възстановили сътворението на света и на хората от Бога и дори научили подробности за такива по-късни събития, като потопа. Писанията на тези първи евреи представлявали смесица от достоверни исторически факти, късове от полузабравени спомени и племенни митове. Всички те били обединени в едно цяло с помощта на измислици, използвани в случаите. Когато в историята се появявали необясними празноти, очевидно е много трудно да се отделят истините от неистините. Съвременните учени постигнаха забележителни успехи в това отношение, както и в идентифицирането на отделните автори. Важните истории са анализирани задълбочено от цели екипи от специалисти. За нас по важни се оказаха отделни късове от второстепенна на пръв поглед информация открихме влиянието на Шумер и Египет в съвсем неочаквани места. Така, например, личността на Яков, бащата на Йосиф, би трябвало да датира от преди времената на египетското влияние. При все това съществуват ясни признаци, че тези, които са писали за него, всъщност са описвали света какъвто е бил дълго време след изхода от Египет. В книгата Битие, 28, 18, се казва, че Иаков е издигнал стълб, свързващ земята с небесата в Ветил, на около 10 мили северно от Ярусалим. Понататък в книгата 31, 45, той издига втори стълб, вероятно в масва в планината Галат, източно от река Йордан. Споменатите два стълба няма как да не ни върнат към религиозните вярвания, свързани с двете царства в Горен и Долен Египет и освоени от Моисей. Не вярваме тези два града, споменати в Библията, да са съществували по времето на Яков и когато анализираме буквалния смисъл на техните названия, става ясно, че са били нагодени към изискванията на известната ни история. Ветил означава дом господен и навеждана, мисълта, че става дума за точка на контакт между небесата и земята. Масва означава наблюдателна кула. Съоръжение, използвано за предпазването от нашествия. Днес повечето жители на Запада възприемат имената като абстрактни етикети и когато очакват дете, бъдещите родители могат да си закупят именник, откъдето да си изберат име, което им харесва. През по голямата част от историята имената са притежавали определен смисъл. Изследователят на семитската филология Джон Алегро установи, че името Яков произлиза от шумерските думи Иагуп, означаващи стълб, или още по-точно изправен камък. Когато пише историята на своя народ евреите далят на основните действащи лица, титли със съвсем определен смисъл, които съвременните читатели възприемат просто като лични имена. Според нас авторите на книгата Битие са придали голям смисъл на именуването на Въп росното лице като Яков. Когато в светото писание бил преименуван на Израел, това трябвало да бъде възприето от съвременните им читатели, че стълбовете на новото царство вече се намирали на мястото си и че държавата била готова да получи новото си име. Това било задължително условие за учредяването на истинска царска институция. Пророкът на Новия Ярусалим. Една от най-странните и същевременно най-важни фигури в нашата реконструкция на Вавилонското изгнание е пророк Езекиил. Неговият неясен, изпълнен с чести повторения и нерядко труден за разбиране стил, доведе мнозина наблюдатели до извода, че този човек е бил съвсем умопобъркан. Дали той в действителност е съществувал или не, и дали е бил нормален човек или пълен шизофреник, всъщност е без значение. Важното е, че писанията, които основателно или неоснователно му се приписват, послужили за основа на религиозните вярвания на Комран, на хората, които всъщност създали Иерусалимската църква. И Езекиил е бил архитектът на въображаемия или идеализиран храм на Йова, за който сме готови да докажем, че е бил най-важният храм. Мнозина специалисти от 20 век стигнаха до извода, че този труд е дело на хора, живели много по-късно, около 230 година пере. Хере! В такъв случай датировката му би била много близка до тази на най-древните свитъци от мъртво море, открити в Комран, за които се смята, че са били писани някъде между 187 и 70 година Пере. Хере, ако това е вярно, то би потвърдило съществуването на тесни връзки между тези писания и Комранската общност. На този етап за удобство решихме да възприемем тезата че книгата на Езекил действително е била написана от един човек, намиращ се в изгнание във Вавилон. Падането на Ярусалим и разрушаването на храма били възприяти като много важни събития от Езекил, жрец в храма и представител на елита, отведен в изгнание в 597 година Пере. Хере! Странните видения, които имал по време на своето пленничество, са свързани главно с тези събития. Жена му починала в навечерието на разрушаването на храма и пророкът възприел това като важно знамение. Бедствието в никакъв случай не е изненадало и Езекиил. Сметнал го за наказание, наложено от Йеова на еврейския народ, заради неговата нечиста и недостойна история, езическите му обичай и почитането на египетски богове. Измяната към Йеова продължила до момента, когато Бог позволил на враговете на евреите да затрият държавата. Независимо от всичко, което Йова сторил за своя избран народ, Израел, Обединеното царство, продължил да се държи бунтарски и невъзпитано и забравил свещеното си призвание и повелите на кивота. Евреите пренебрегнали Божиите закони и заповеди и омърсили свещени неща, сред които и самият храм, храмът, в който неговата слава била защитена в светая светих разрушението на Ярусалим и на храма представлявали смърт, а очакваният нов град и възстановеният храм ще ли да представляват възкресение, възраждане, придружено от очистването на петното на вината. И Езекиил се самовъзприел като архитект на новия храм, като човек, готов да изпълни обета си и да създаде основата на нация, толкова чиста и добродетелна, че да се превърне в царство небесно на земята. В неговите видения изобилства на ясна алегория и символика. Многолики мъже, лъвове, орли и такива странни предмети, като железни тави за фурни. Той лети през въздуха към храма и изпълнява странни ритуали. Обръсва косата си и брадата си и ги разделя на три. Една част от тях изгаря, друга нарязва на парчета с меч, а трета разпилява на вятъра. В онези времена косата на човека се възприемала като символ на неговото достоинство, сила и могъщество. Струва ни се, че това описание е било свързано с злощастната съдба на народа на Юдея и Израел. И Езекил имал едно особено интересно и важно видение през ноември 591 година Пере. Хере, когато седял в дома си в близост до големия канал в шумерския град Нипур в компанията на гостуващите му старейшини на Юдея. Старейшините, сред които може би е бил и бившият цар, дошли да чуят някакви послания от Иелова, когато пророкът изпаднал в транс. Явил му се мъж, облечен в огън, и светлина, който протегнал ръка, хванал го за парчема и го пренесъл до вътрешната врата на храма. Там и Езекил станал свидетел на сцени на езическо преклонение пред боговете Мус, Вал и Адонис, след което бил отведен до една врата в двора там му било наредено да прокопае в стената отвор, през който видял нещо забележително. През отвора видял стенописи, изобразяващи пълзящи неща и други митологически сцени и мотиви, които изглежда показвали синкретични практики от египетски происход. 70 старейшни скадилници в ръце извършвали тайни мистерии, подчертаните думи са наши. Виждаме как старейшините на Ярусалим, т.е. хората, седящи пред изпадналия в транс и езекиил, са обвинени в познанието на тайни мистерии от египетски происход и в организирането на частни церемонии в Соломоновия храм. И Езекиил 8. 12. Съобщава, че церемониите били провеждани на тъмно, до сущ, както е при днешната трета масонска степен. Какво ли е имал предвид пророкът? Ако изключим общото и очевидно послание, че разрушаването на Иерусалим и на храма се дължало на отсъствието на чистота в отношенията си Еова. Тази част от видението никога не е била достатъчно добре разбрана от изследователите на Библията. Египетският елемент така и не получи обяснение, макар от видението да се разбира, че в тези тайни ритуали са били замесени самите старейшини. Текстът, съдържащ това конкретно видение, е Езекиил 8. 8 разказва как пророкът шпионирал участниците и има забележително сходство с текста от книгата Битие, 49, 6, за който по-рано пояснихме, че има отношение към провалилия се опит на Йосиф да се здобие с тайните на Секенеле и се споменава, че злосторниците срутиха една стена. Както ще си спомните, текстът в Битие е следният «В съвета им да не участваш, душе моя» към събранието им да се не присъединяваш слава моя! Защото в гнева си убиха човеци и в упорството си прерязаха жилите на волове. Текстът на Езекиил изглежда е пряко свързан с обстоятелствата около неуспеха да се научат от Секененре та от тайните на издигането на царе. Той е следният. Тогава ми рече, сине човешки, копай сега в стената. И като копах в стената, ето един вход. В книгата Битие първоначалните тайни не могли да бъдат научени. В своето видение и Езекил открил врата и видял какво има зад нея. В случая не става дума за храма в Тива с неговите истински тайни, а за Иерусалимския храм и за заместващите тайни. И Езекил бил възмутен от египетските изображения върху стените и обявил за главен виновник цар Иосия, който в средата на предишния век наредил храмът да се ремонтира и стенописите да се обновят описанията на пророка забележително наподобяват символиката, изписана върху стените и тавана на съвременните масонски храмове. Изображенията са заимствани от тези в храма на цар Соломон и дори и днес личи, че много от тях са от безспорно египетски происход. Бившите ръководители на царството Иудея събрали се в дома на изгнаника и Езекиил в Нипур, отишли при светия човек, за да получат напътствия и действително ги получили когато четяхме и препрочитахме и езекил, не преставахме да се удивляваме от ясния смисъл на предполагаемо неясния текст. Бяхме много развълнувани, тъй като разбрахме, че бяхме открили една важна брънка от нашата верига на възстановяване на събитията – брънката, свързваща се с Комранската общност. Посланието, съобщено от пророка на старейшините, било свързано с тяхната собствена тайна церемония, предадена им от Моисей чрез рода на Давид. Същината на това послание бихме могли да изразим със следните думи. Казвам ви, че си изгубихме царството, задето хората не бяха верни на Иова и се кланяха на други богове. Най-големи виновници сте именно вие, защото провеждахте вашите тайни мистерии, взети от езически Египет с неговия култ към Слънцето и в които нямаше място Богът на нашите бащи. Вие сте най-големите грешници, и Елва ви наказа съвсем основателно. Та нали това са Таинствата, съобщени на рода на Давид от самия Моисей? Точно поради тях вие вече не разполагате с царски дом. Не забравяйте, че именно Елва е Небесният Цар, отговаря им и Езекиил. И какво да правим, пророко? Кажи ни, как да си възвърнем това, което изгубихме? Трябва първо да възстановите храма във вашите сърца, а каменният храм сам ще се появи. Живейте съгласно закона и се кланяйте само на Иелва. Може да запазите вашите тайни, обаче трябва да се откажете от египетската история, като използвате великите истини, съдържащи се в нея единствено за възстановяването на храма. Знайте си тайнствата, но първо почитайте своя Бог, не ни е по силите да дадем по-ясно и по-просто обяснение на това видение на Езекиил. Смятаме, че именно в този момент от историята на еврейския народ и историята за Секенере се превърнала в историята за Хирам, строителя на първия храм. Секенере бил забравен вследствие желанието на Езекил да премахне всякакви следи от египетските ритуали. В книгата на Езекил по-нататък се описва как в друго негово видение му било наредено да вземе две овчарски геги, да изпише върху тях имената Иуда и Йосиф и да ги свърже в едно – т.е. да обедини символично двете царства. Страната щяла да бъде управлявана от един цар, като и Елва щял да я спаси от апостазия, установяването на взаимоотношения с други богове, да я пречисти от греховност и да установи нови връзки с нея. Под ръководството на неговия слуга, Давид Държавата щяла да се възроди върху земята на бащите и да живее в покорство и вяра. Завещаният мир, както и всички благословии, и ползи от новата ера, ще ли да бъдат вечни? Най-важното щяло да бъде това, че Иелва щял да се засели сред своя народ. Присъствието на Неговото светилище щяло да бъде гаранция, че договорът е подновен, а другите държави ще ли да разберат, че Елва отново е благословил народа си. Най-известното видение на пророк Иезекиил се състояло в началото на 573 година пере. Хере! Пророкът вече бил прекарал близо четвърт век в изгнание и светогледът му се разширил. В това видение той е отведен на върха на висока планина, откъдето вижда пред себе си панорама от сгради, стени и порти, сиреч, град. Първо се озовава пред източната порта, където го среща бронзов човек с измервателен прът, дълъг 10 стъпки и 4 инча. Това е неговият архитектурен гид. И Езекиил е уведомен, че трябва внимателно да наблюдава всичко, за да може сетне да го съобщи на изгнаниците. Първо вижда самата източна порта, известна и като портата на праведността, откъдето има пряк път към храма. Главният район на храма е издигнат, за да бъде обособена свещената от неосветената част. Като изкачват седем стъпала, пристигат пред прага на вратата, а после минават през преддверие, образувано от три помещения на охраната, Изградени едно срещу друго. И трите имат идеална квадратна форма и едни и същи размери. Елементите от това видение се откриват много лесно в масонството. Имаме предвид особената роля на източната порта и уважението към квадратните форми. Най-важни са седемте стъпала пред прага. Кандидатът за посвещаване в трета масонска степен трябва да изкачи седем стъпала. За да достигне пиедестала на магистъра, разположен в източната част на Масонския храм. Отвъд портата има втори прак и предверие към вратата, водеща към основното помещение. Покрай стената на външния двор, като достига до сами портите, има дълга павирана пътека, от чието две страни са симетрично разположени общо 30 помещения. Степените на святост са символизирани от нееднаквата височина на различните части на храма. Трите порти се намират в източната, западната и южната страна на храма, както е и според масонската традиция. И Езекил влиза в основното помещение, където вижда две стаи, разположени съответно до северната и южната порта. Първата стая е предназначена за свещениците, грижещи се за храма а втората за тези, на които е поверено ултара. Самото основно помещение представлява идеален квадрат. Предверието на храма е разположено 10 стъпки по-високо от основното помещение. В последното има два стълба, съответстващи на Блас и Ячин, стълбовете на Соломоновия храм. В края на видението Иеова се завръща. Подобно на древно цар Хор, Издига се като звезда от към изтока и влиза в новия си дом през портата на праведността. Накрая въображението на Езекиил ражда и правилата, от които трябва да се ръководи духовенството. Същите правила, които после се възприемат от есеите от Комран. Законни жреци на светилището могат да бъдат единствено синовете на Садок, някогашният първосвещеник. Известни на хората от Комран като Садокей, тези синове на Садок. Трябва да са облечени в бели ленени одежди, когато влизат във вътрешното помещение. Не им е разрешено да си бръснат главите и не трябва да позволяват косата им да е прекалено дълга. Не им се позволява да пият вино, преди да влязат във вътрешното помещение. Длъжни са да се оженят за девственици и еврейки по рождение и трябва да умеят да обясняват на хората разликата между чисто и нечисто. Понататък се описва, че не трябва да притежават лична собственост и не им се разрешава да влизат в допир с мъртъвци. Така новите порядки били установени и образът на бъдещия храм станал по-важен от изгубения храм. Храмът на Зоровавел на 12 октомври 539 г. Пере Хере, един генерал на персийския цар Кирна и Маукбаро завзел град Вавилон без кръвопролитие. 17 дни по-късно самият Кир преминал през портата на Ищар с колесница, последван от Обединените армии на Персия и Мидия. Царят не само разрешил на евреите да се завърнат в Ярусалим, но им върнал и съкровищата, които Навуходоносор взел от храма. Евреите си възвърнали своя град. Иудея се превърнала от Вавилот с Кав Персийска провинция. Хората напуснали Ярусалим като деца, се завърнали там като стари мъже и жени. Спомените им за града от тяхното детство трябва да са били наясни и реалността на частично разрушение град навярно ги е шокирала след дългите години в Вавилон. Навярно шокирано е било и местното население. Да посрещнеш хиляди непознати, дошли от към изток и при това не само искащи храна и подслон, но и настояващи да влязат във владение на старите семейни земи и имоти, меко казано – е предизвикало известни затруднения. Пришелците донесли със себе си идеи, появили се по време на изгнанието и скоро се заели с утвърждаването на един нов и обвързващ договор с Йелова. Храмът бил възстановен в края на 6 век Пере. Хере от Зоровавел, внук на последния цар и наследник на трона на Давид. Въздействието на изгнаничеството върху евреите е добре иллюстрирано от името на техния водач Зоровавел буквално преведено, означава семето на Вавилон. Не само били положени нови камъни върху старите, но били възприяти нови и по-строги изисквания за святост, както към жреците, така и към миряните. По времето на втория храм на жените било разрешено да участват в някои религиозни дейности, но не и да бъдат свещеници. Законникът, наложен от завърналите си изгнаници, определял много точно изискванията към народа на Йеова. Били съставени дълги списъци на забранени храни. Списъкът на нечистите животни включвал камили, борсуци, раци, миди, акули, змии, прилепи, жилещи насекоми, плъхове, гущери, штрауси и, разбира се, свине. Сред животните, приети като подходящи за трапезата, имало не само овце, кози, гълъби и гогутки, но и някои според нас не до там вкусни твари, например штурци и скакалци. Важно е да не забравяме, че преди завръщането на изгнаниците жителите на Израел и Иудея общо взето не били монотеисти или страстни поклонници на Моисеевия бог – Иова. Освен това думата е еврейн едно, означаваща член на племето на Иудея, се появила по време на Вавилонския плен и била съпроводена от раждането на едно ново и силно чувство за национална принадлежност, достигнало върха си с изграждането на храма на Зуровъвел. Строителите на Новия Иерусалим се самовъзприели като народ, притежаващ особени връзки с Елва. За да ги защитят, забранили браковете с хора от други народи. По този начин, някога разпръснатите левантински племена се превърнали в раса. Новата заплаха на Елва, евреите придобили ново чувство на национална идентичност, се спасили от вавилонските си господари благодарение на намесата на персийците, в чиято империя са оказали включени. Влиянието на тези две велики сили е описано в Стария Завет. В средата на IV век Пере, Хере възникнала една нова култура, която в последствие имала много по-дълбоко въздействие върху бъдещето на юдаизма. Тя всъщност не толкова въздействала върху духовните възгледи на евреите, колкото се сблъскала с тях. Новите радикални мислители били гърците. Гърците притежавали собствен пантеон от богове, за разлика от вглебените в себе си евреи, били космополитичен и еклектичен народ, проявяващ интерес към боговете на другите народи. Евреите създали религия, чието корени се намирали в вярвания, заимствани от Шумер, Египет, Вавилон и други страни, като решили да я укрепят и съсредоточили вниманието си само върху своя собствен Бог, Иаова. Е Гърците, макар и да били не по-малко суеверни, що се отнасяло до въздействието на отвъдния свят, били открити към новите идеи. Очертали една по-ясна разделителна линия между ролята на боговете и правото на човека на творческо мислене, като вярвали, че съдбата им зависи от науката и политиката, както и от тяхната финансова и военна мощ. Докато в Ярусалим общественият ред зависел от духовенството и от удовлетворяването на исканията на един капризен бог, гръцките мислители образували една нова класа от философи, учени и поети. Светът опознал тази нова велика сила благодарение на военните подвизи на един от най-великите водачи в човешката история македонския цар Александър Велики. Александър застанал начело на армия, която завладяла Египет. И цялата Персийска империя и достигнала до Афганистан, разположен в индийския подконтинент. Когато умрял от треска във Вавилон през 323 година, Перехере бил само на 33 години империята, създадена от този забележителен млад цар, интернационализирала тогавашния живот като направила възможен обмена на стоки и знания. Едно на английски Джубел Пере. От новия египетски град Александрия до долината на Инт. Гръцкият език се наложил в търговията, дипломацията и образованието. Елинският начин на живот и мислене станал задължителен за интелектуалците. За човек, не умеещ да чете и пише на гръцки, било невъзможно да стане член на новия международен елит. Разпадащото се египетско общество реагирало на пристигането на гърците, като обявило 24-годишния Александър за син Божий и въплащение на фараона. Младият войн дошъл от другата страна на Средиземно море и освободил Египет от персийските нашественици, възприел царственото име Хаи и Пресетеп Енамен, означаващо ликува сърцето на Ра, избраникът на Амон. Престоят на Александър в Египет бил кратък, но влиянието му – огромно, тъй като възстановил древните храмове и построил града, който и днес носи неговото име. Елинистичното влияние в Египет се наложило и благодарение на фараонската династия на Птоломеите, които, макар и да носели традиционните царски регалии, били гърци. Най-известна от тях е Клеопатра с репутацията на едновременно мъдра и красива жена – Съвсем определено била един от малкото представители на династията, владеещи езика на египтяните. В Александрия древните египетски богове се слели с гръцките, и така са образували хибридни божества, подхождащи за всякакви вкусове. Стълбовете на двете земи се превърнали в стълбовете на Хермес, който възприел и функциите на древноегипетския бог на Луната Тод. Нека не забравяме, че Тот е символизирал мъдростта и е бил брат на Маат. Било смятано, че този Бог притежавал всички тайни знания, изписани върху 36 535 свитъка, укрити под небесния свод, които можели да бъдат открити единствено от достойните хора, желащи да използват тези знания за благото на човешкия род. Път им отбелязахме, че броят на свитъците е почти равен на броя на дните в един век. Хермес възприел от тот ролята на откривател на писмеността, архитектурата, аритметиката, землемерието, геометрията, астрономията, медицината и хирургията. Тот и Хермес играят изключително голяма роля в легендите на масонството. В масонските митове се смята, че двете имена обозначават едно и също лице в гроба на Озимандии, били положени 20 000 книги. Всички от които, поради своята древност и важността на съдържанието им, били приписани на Тот или Хермес, както е известно. Именно в неговия характер са съчетани разумът на едно божество и патриотизмът на един добросъвестен свещенослужител. В древните правила на масонството се описва как Хермес Тот взел участие в ранното развитие на науките. Следва цитат от текста на Иниго Джонс. Питаш ме как тази наука е била измислена. И моят отговор е следният. Преди големия потоп, известен като потопа на Ной, е живял човек на име Ламех, както ще си спомниш от глава четвърта на книгата Битие, имал две жени, Ада и Зила. От Ада имал двама сина, Джабал и Джубал. От Зила имал син на име Тубал и дъщеря на име на Амах. Тези четири деца открили началата на всички изкуства в света. Джабал открил геометрията, и се научил да разделя овчите стада. Той пръв построил дом от камък и дърво. Брат му Джубъл открил изкуството на музиката. Бил баща на всички, умещи да ползват арфата и органа. Тобал Каин станал учител на всички майстори по железарство. Дъщерята открила такаческото изкуство. Тези деца знаели, че Бог щял да наказва греховете с огън и вода. Те изписали съдържанието на техните науки върху два стълба, които да могат да бъдат открити и след потопа на ной. Един от стълбовете бил от мрамор, който не гори в никакъв огън. Другият бил от латернит, който не потъва в никаква вода. Следващата ни цел е да ти обясним как са били открити тези камъни, върху които са били изписани всички науки. Великият Хермес, наречен Трисмагист, сиреч три пъти велик, който бил едновременно цар, жрец и философ в Египет. Открил един от тях през 2076 г. от сътворението на света по време на царуването на Нин. Някои мислят, че бил внук на кущ, който бил внук на Ной. Той бил първият, който открил астрономията и се научил да се възхищава от другите чудеса на природата. Доказал, че съществува само един Бог, Творец на всички неща. Разделил деня на 12 часа, смята се, че и първият, разделил зодиака на 12 знака. Бил е министър на Озирис, цар на Египет казва се, че измислил обикновената писменост и иероглифите, първите закони на египтяните и различни науки, и споделил знанията си с останалите хора, Анно Мундинцкс. Тук масонството напомня как гърците изградили свои вярвания на основата на египетски легенди. Датирането Анно Мунди едно означава, че за начало на света се възприема, както е според масонството, 4000 година пере. Хере! Това е времето, когато шумерската цивилизация изведнъж се появява сякаш от нищото. Любопитно е, че от посочената по-горе дата излиза, че Тот Хермес изобретил писмеността и започнал да преподава науки на човечеството някъде около 3390 година пере. Хере! Малко повече от 200 години, преди укрепването на първото обединено древно египетско царство и измисленето на най-древните известни иероглифи. Към четвърти век Пере. Хере. Еврейската религия вече била достигнала зрелост, притежавала множество свои собствени легенди, и духовенството се противопоставяло на каквато и да е намеса в нея от страна на гърците или на когото и да било. Мнозина евреи бързо започнали да забравят най-ограничителните елементи от договора с Иова и се включили с голямо усърдие в новия космополитен световен ред. Скоро новата раса, самоназовала се евреи, започнала да се разпръсва, като в почти всички елинистични градове се появили еврейски квартали. Евреите не притежавали особени умения, тъй като младата им култура била лишена от собствено наследство що се отнасяло до строителството и занаятите. От друга страна, благодарение на жестоките изпитания, през които преминали, се научили да живеят, като разчитат на своята съобразителност, за да извличат полза от всякакви обстоятелства. Природната им досетливост и волята им да оцеляват независимо от незгодите ги направили особено подходящи за занимания, свързани с търговията и посредничеството чрез които можели честно да се препитават, като откриват възможност за печалба там, където друг можело и да не я забележи. Евреите бързо се превърнали в уважавани представители на новата търговия, разгърната от гръцката империя. Един от техните съвременници ги окачествил като гърци не само по говор, но и по дух. Евреите не се отказали от вярата си в Йова и свещените им книги били преведени на койне, съвременния им градски вариант на класическия гръцки език. Тези писания придобили известност под названието Септуагинт, книгата на 70-те. Ранните писания вече съществували на иврит, на арамейски език, използван по време на персийското господство и на кой не. От тогава нататък на тези три езика било възможно не само да се прочетат съществуващите религиозни произведения, но и да се напишат нови. Човешкият език е странно явление. Той е живо, творческо и особено средство на общуване между членовете на определена общност през даден период от време. Преводът е несъвършено изкуство, а не е просто научно издържана замяна на една дума с точния еквивалент, както мнозина смятат. Гръцкият език бил създаден от един рационален, свободомислещ и космополитен народ с влечение към ораторското изкуство и философията. Ивритът, за разлика от него, бил дело на един ирационален народ с много по-различен светоглед. Владеещите гръцки език евреи от Александрия, Ефес и други градове, най-едно година от сътворението на света, бележка на преводача. Добросъвестно превеждащи своите свещени писания, при цялата си добра воля не могли да предадат точно всички нюанси на съдържанието, вложено в оригинала еврейският свят извън Иудея станал известен под името Диаспората. Верующото мълцинство в Ярусалим се разтревожило от това, което започнало да става извън неговите граници. Ярусалимските евреи нарекли евреите от Диаспората търсачи на лъскави неща. Всъщност, както бихме се изразили днес, хора, стремящи се към лесен живот. Те желаяли да запазят собственото си еврейско културно наследство – но в същото време се стремели и към хубавите неща, предлагани от гръцкия начин на живот. Започнали да тълкуват закона така, както им изнасяло. И което е най-лошо, извършили едно голямо прегрешение, измислили синагогата. Думата синагога не е от еврейски происход. Тя е гръцка дума, означаваща събиране. Първоначално била място, където евреите се събирали за да разискват проблемите на своята община и съблюдаването на законите, особено на свързаните с забраната върху определени храни. В определен момент синагогата се превърнала от заседателна зала в храм, в място, където човек можел да се прекланя пред Яова. Това било възприето като нещо скандално от тези, които вярвали, че техният Бог можел да бъде почитан единствено в неговия дом в Ярусалим. Истинските почитатели на Бога в свещения град, се разтревожили много от засилващото се лекомислие на евреите и започнали да очакват най-лошото. И е ова да им наложи ужасно наказание, освен ако не започнат да водят един много по-праведен живот. Религията на Иеова междувременно започнала да привлича вниманието на привържениците на окултизма. Те останали очаровани от вълшебните свойства, които са зрели в нея и придали един съвършено различен смисъл били впечатлени не само от вълшебството на числата, но и от името на бог на иврит, произнасяно Иелва, но изписвано като Ют Хе Вав Хе. Гърците назовали това име на бога Тетраграматон и започнали да възприемат текстовете на иврит като източници на някаква предполагаемо древна и езотерическа мъдрост. В империята на Елините възникнали нови култове, основани върху писанията за Иелва, макар и привържениците им да не били евреи. Въпросните на евреи взели от юдаизма това, което им било необходимо. Както ще видим по-нататък, именно тези групи послужили за основа на появяването на един по-късен гръцки култ на мистериите, наречен християнство. Заключение В храма, изграден от Соломон за Елва, бил вграден един от най-важните символи на силата и дълголетието на възродената египетска монархия – символа. Въплатен от двата стълба. Днес ни е известно, че този символ има пряка връзка с изхода на Мойсей и с Исус Навиев, Гедеон, Авимелех и Самсон. Стори ни се разумно да допуснем, че щом Мойсей е запознал евреите с по-видимите елементи на ритуала на Секененре, той и по-важните церемонии, свързани с издигането на царе, навярно също ще са оцелели. Вниманието ни бе привлечено, още веднъж от една историческа странност, настъпила след смъртта на Соломон. Докато в Северното царство Израел нямало родова приемственост между владетелите, в Южното царство Юдея родът на Давид управлявал непрекъснато повече от 400 години. Приехме тази стабилност като свидетелство за оцеляването на ритуала на възкресението на Секенере, благодарение на което на правото на рода на Давид да управлява бил придаден божествен характер. Открихме свидетелства в подкрепа на тази теза и в ритуалното пресъздаване на началната битка, при която силите на светлината постигнали победа над силите на мрака и хаоса. В този спектакъл, описан в Енума Елиш, взима участие и царят. Това ни напомни египетския ритуал с хипопотамите. Колкото до обяснението за това как името на Секенере отпаднало от легендата, открихме го при внимателното изучаване на периода от еврейската история, свързан с Вавилонския плен. И Езекиил, архитектът на въображаемия втори храм на Иова, уведомил другите изгнаници, иерусалимските, старейшини, че трябвало да се откажат от египетските мистерии, които провеждали в мрака на подземията на Соломоновия храм. Известно ни е, че ритуалът, символизиращ възкресението на Секененре, и до ден днешен се провежда на тъмно, тъй като самите ние сме участвали в него. Бяхме удивени от връзката с по-ранните стихове от книгата Битие. 49. 6. Единствения пасаж от Библията, в който се споменава убийството на царя на Тива. Книгата на Езекиил по-нататък обяснява как пророкът помогнал на децата на Израел да се освободят от египетските си предразсъдъци и да се върнат на правия път на Иелва. И така, вече разбрахме как се Кененре та се бе превърнал в Хирама Бив, в изгубения цар. Това е било дело на Езекиил, опитващ се да обясни, защо Бог не успял да опази собствения си храм от своите врагове. 11. Интерпретацията на Блас и Ячин Свитъците от Мъртво море Усилията ни да възстановим в подробности развитието на еврейския народ, изложени в последните пет глави, най-сетне ни изведоха до периода, непосредствено предшествал събитията, довели до появяването на християнската църква. Навлязохме в далечното минало, във времената на есеите на Зореи и научихме много неща. На основата на дотогавашните ни открития останахме с чувството, че ни предстои да навлезем в особено вълнуваща фаза на нашите търсения. За сега у нас бе започнала да се оформя хипотеза за съществуването на царства, изградени върху принципа на два земни стълба, свързани с небесна напречна града и можехме само да се надяваме скоро да попаднем на неопровержими доказателства за истинността на това ни предположение. Според нас от всички групи, съществували в тогавашния Израел, т.е. във времето, непосредствено предшествало раждането на Христос, най-значима е била Комранската община от хълмовете на Юдея, макар и нейната численост никога да не надвишавала 200 души влиянието и върху бъдещето на света в последствие се оказа огромно. Вече разполагахме с достатъчно основания да смятаме, че авторите на свитъците от Мъртво море, т.е. членовете на Кумранската община, са били есей, че есеите на Зорейте и членовете на Ранната Иерусалимска църква всъщност са представлявали едно и също нещо. Вече бяха на лице убедителни свидетелства в полза на тази теза. Привлякла вниманието на редица водещи специалисти. След като се здобихме с познанията, получени с помощта на ключа на Хирам, и последните ни съмнения в истинността и започнаха да се разсейват. Началната ни теза, изложена в четвърта и пета глава, че тази група всъщност е родоначалник на масонството, вече изглеждаше съвсем убедителна, тъй като установихме връзката, съществуваща между тях и древните египтяни. Бе настъпило време да потърсим непосредствени доказателства за произхода на масонските схващания и ритуали. Ако се окажеха верни твърденията ни за съществуването на пряка връзка между масонството и комранците. И за това, че последните са били първите християни, щеше да следва, че в известен смисъл Христос също е бил масон. Давахме си сметка, че това щеше да ужаси мнозина съвременни християни, най-вече християните принадлежащи към Римо католическата църква. Успяхме да открием доказателства, че той е бил именно такъв. Дълго време бяха изказвани предположения, че Иерусалимските есеи са били някакви прехристияни и че Исус Христос е бил един от тях, но доказателства за това не се откриваха. Нещата се измениха коренно, когато, както вече посочихме в четвърта глава, в древното селище Комран бяха открити някакви откъслеци от текстове. Малко след това, на пет етапа в периода между 1951 и 1956 г. под ръководството на Г. Л. Хардинг и на отец Радиуво в целия район бяха проведени обширни археологически разкопки с участието на представители на Министерството за изследване на древността на Йордания, на Френския археологически институт и на Палестинския археологически музей. Откритията им се оказали нещо като теологически еквивалент на нитроглицерин. Може ли да взривят целия християнски свят? Ако с тях не се боравило изключително предпазливо. Тези взривоопасни открития не са могли да останат под похлопак, независимо от старанията на християнската църква. Учените, на които е било възложено изследването, не са били независими. Трябвало е да защитават една вяра, и да подкрепят съществуването на една институция. Други учени, получили достъп до свитъците, открили в тях неща, не съвпадащи с дотогавашните представи за Христос и със съдържанието на Новия Завет. Тези учени бързо били дискредитирани или принудени да замлъкнат. Изследването на свитъците е свързано с скандални обвинения за укриване на съдържанието им както и с и контраобвине, ние в свръхактивно въображение и склонност към сензации. Факт е, че и днес, 40 години след откритието, повече от половината от намерените 800 свитъка не са обнародвани. Научната общност бе възмутена от безпредседентното засекретяване на текстове, които би трябвало да бъдат обществено достояние. И след протестна кампания, ръководена от библиотеката Хънтингтън от Сан Марино, щата Калифорния, през октомври 1991 г. израелските власти премахнаха ограниченията, съществували до тогава в достъпа до свитъците. Бяха открити различни варианти на едни и същи библейски текстове, като всичките се оказаха хиляда години по-стари от смятаните до тогава за най-древни еврейски текстове, обнародвани от Аарон Бен Моше Бен Ашер, през 1008 година Сел. Кере, преди откриването на свитъците еврейският и християнският свят нямаха яснота относно точността на съдържанието на Стария Завет. Бе известно само това, че по време на християнската ера и най-малкият опит за отклоняване от него е бил възприеман като нещо осъдително. След запознаването със свитъците стана ясно, че текстът, преведен на гръцки, така наречения. Септуагинт е само един от множеството текстове на времето грижливо складирани в пещерите на Комран, че всъщност правилна версия на Библията въобще не съществува. Всички изследвания, свързани с Комран, са нещо като минно поле за обикновените християни, така че мнозина от тях предпочетоха да нямат никакъв досек с тях. Докато юдаизмът и повечето останали религии са следствие от мащабни социални и теологически търсения, християнството е изцяло основано върху представата, че в един определен ден един богочовек опростил греховете на представителите на човешкия род. Готови да го боготворят, като поел върху себе си отговорността за техните лоши деяния чрез смърт, макар и временна, по време на изтезание. Доскоро единствени свидетелства за това бяха трите синоптически Евангелия от Новия Завет, съчинени дълго време след описаните в тях събития от неизвестни автори, нямащи отношение към случилото се. Днес се знае, че историята за Исус, изложена в тези Евангелия, в голяма степен представлява художествена измислица, целяща да изложи учението му в една достъпна за читателя форма. Анализът на Евангелията от Матея и Лука разкри, че те са амалгама от два отделни църковни текста, основани върху съчетание от Евангелието от Марка и едно изгубено поранно Евангелие, сега известно като Евангелието Кю от немската дума Коеле, означаваща източник. Днес се знае, че описанието на раждането на Исус, дадено в Евангелията от Марка и Лука, е абсолютна измислица на хора, не познаващи историческата и политическата обстановка през онова време. Събитията, така както са описани, въобще не са могли да се случат. Ето и пример. Там се прави връзка между цар Ирод и римското данъчно облагане по времето на Квирини. Истината е, че Ирод е умрял в четвърта година Пере, Хере, т.е. поне 10 години преди Квирини да се появи на историческата сцена. Други учени, сред които и Мортън Смит, говорят за съществуването на Тайно Евангелие, по-старо от това на Марка и послужило за основа на четирите Евангелия от Новия Завет. Зададохме си въпроса дали това Тайно Евангелие на Исус е съществувало в писмен вид. Дали пък то не бе документът от най-голяма важност за нашето изследване, свитъкът, открит от рицарите тамплиери. За такава възможност свидетелствуват свитъците от Кумран тях се заявява, че съществувало тайно учение, което членовете на общината се заклели да не съобщават никому. Въпросната тайна била написана и съхранена в очакване на деня, когато Бог ще се яви на своя народ. В трудовете на тогавашните авторитетни, незаинтересовани лица за Исус е казано твърде малко или нищо. Това е много странно, като имаме предвид, че тогава историците, сред които и Йосиф, Филон и Плини Стари са регистрирали всички събития на своето време, заслужаващи да бъдат запомнени. Както вече казахме, напълно е възможно едни или други исторически личности да бъдат опознати благодарение на написаното за тях, дори от техните врагове, да не говорим за независимите автори. В този конкретен случай, Ранните изобретатели на християнството очевидно вложили старание в усилията си да заличат всякакви свидетелства за смъртния човек, когато се опитали да представят за Бог. Не успели да свършат работата си до край, тъй като благодарение на щастливата случайност и на съвременния дедуктивен анализ, днес по въпроса разполагаме с много повече информация, с чиято помощ всички странни обяснения на ранната римска църква могат да бъдат оспорени. Християнството е уязвимо по един уникален начин. Не съществува внезапен прилив на информация, способен да разруши основите на юдаизма, будизма, исляма или дори верските системи на австралийските аборигени и индианците от поречието на Амазонка, тъй като те са религии, еволюирали постепенно от собствените си култури. Будизмът и ислямът могат да оцелеят и без фигурите на Глатама и Мухамед. Християнството, поне в сегашния си вид, без Възкресението на Христос не представлява нищо. Напълно е разбираем, следователно предпазливият подход на църквата към всякаква нова информация за този кратък момент от сравнително неотдавнашната история. Когато според църковниците създателят на цялата Вселена решил, че е настъпил моментът да се превърне в жив еврейн. Именно този момент излага християнството на светлината на истината. Ако се докаже, че цялата основа на християнството е една глупава грешка, ще се извинили Ватикана за предизвиканите от него неприятности, ще се саморазпуснали и ще прехвърлили своите богатства и властта си на главния равин. Не, разбира се, никакви доказателства не биха могли да предизвикат това и може би така е правилно. Църквата е твърде голяма и твърде важна институция, за да изчезне внезапно тя не може да смята, че има правото да укрива истината, тъй като истината по всяка вероятност е самата същност на Бога. Навярно съществува начин, по който църквата би могла да оцелее, като направи преоценка на някои идеи, чиято погрешност е известна. Ще иллюстрираме думите си с един стар еврейски анекдот. Насреща на равини мъдрите мъже разисквали един раздел от свещения закон, и един от участниците в даден момент влязал в конфликт с всички останали във връзка с тълкуването на определена постановка. Мнозинството упражнило натиск върху него, за да се съгласи с преобладаващото становище. Той знаел, че бил прав. И че следователно Бог щял да застане на Негова страна, призовал Всемогъщия да му помогне. Моля, е Боже, ако съм прав, нека реките на Израил потекат в обратна посока. Помолил Равинът. Реките веднага сменили посоката си. Противниците му не се трогнали от това. Моля те, Боже, продължил отчаяният равин. Ако съм прав, нека дърветата се наведат до земята. Дърветата се навели, но и това не впечатлило опонентите му. Мили Боже, изплакал мъдрецът, обади се и им кажи, че съм прав. Облаците веднага се разпръснали и от небесата се разнесъл грамовит глас. Приятели, Искам да ви кажа, че вие не сте прави, а той е прав. Самотният мадрец победно се усмихнал, но неговите събеседници не изменили становището си. Виж какво, рекли му, няма защо да обръщаме внимание на разни небесни гласове. Правилната формулировка на този въпрос е открита и написана много отдавна. Този анекдот обяснява всичко. Старите свещени писания, колкото и неточни да са, заживяват свой собствен живот, а и в крайна сметка религията няма отношение към историческата истина, а към вярата. В съвременния ни свят сляпата вяра съвсем не е достатъчна. Всяка религия, която желая да оцелее, не трябва да се отвръща от новата информация. Не е възможно да се почита Богът, като се поставят догмата над истината. Липсващите книги на Макавейте Традиционната история представя бунта на Макавейте като справедлива еврейска кауза, а превръщането на Йонатан Макавей в първосвещеник, като събитие, радващо се на народната подкрепа. Първата половина от това твърдение определено е вярна. Колкото до втората половина, от комранските свитъци научихме, че издигането на Йонатан е било смятано от хасидите, т.е. от еврейската институция за възмутителен избор тъй като за този човек политиката била нещо по-важно от Йелва. След убийството на Йонатан, първосвещеник станал брат му Симон. Той отишъл още по-далеч, като обявил нимото право на своя род да заема първосвещеническата длъжност и изложил тази си претенция върху бронзова плоча, поставена в храма. Римокатолическата Библия от Дуе описва как Симон започнал да се самовъзприема като политик от световен мащаб и изпратил в Рим посланик и дарове. Неправомерното издигане на Симон е описано в Псалм 110. Колкото до вижданията на Кумранската община за първосвещеничеството в Ярусалим, те са ясно изложени в следните пасажи от свитъците. Ярусалимасите свещеници трупат нечестни богатства, като ограбват народа. Еднок Пхаб 9, 4, 5. А този град е Ярусалим и в него нечестивият свещеник стори гнусни неща и оскверни храма Господен. Еднок Пхаб 12, 7, 9. Имената, използвани в равинската литература за назоваването на рода, обсебил първосвещеническата длъжност, на пръв поглед ни объркват. Неговият основател бил наречен Мататия, но синът му Юда вече е назован Макавей а родът им Хасмоней. Според историка Йосиф, това название произлиза от името на прадядото на Мататия – Ашмон. След убийството на Симон, мястото му било заето от неговия син Йоан Хиркан, който управлявал 30 години. Властта била поета от неговия син Аристобул, който, макар и да управлявал кратко време, бил първият Асмоней. Обявил се едновременно за цар на евреите и за техен първосвещеник. Родът продължил да властвува и ролите на цар и на първосвещеник били повторно обособени едва след смъртта на царица Александра през 67 година Пере. Хере, когато по-малкият и син Аристобул II римско станал цар, а по-големият – Хиркан, първосвещеник. Римокатолическата библия от Дуе ни описва подробно о нези времена, изпълнени с политически интриги, убийства и повсеместна корупция, и ни представяха с монейте като еврейски герои. Библията на крал Джеймс не ни съобщава нищо за тях. Последните две книги от Библията от Дуеса са съответно първата и втората книги на Макавейте. Тези две книги въобще отсъстват от протестантската версия на Стария Завет. Защо се е получило това? Всъщност самият факт, че тези две книги не присъстват в Библията на крал Джеймс, е много значителен. Навярно са съществували много основателни причини католическата Библия да представи историята за бунта на Макавеите и първосвещеничеството на Хасмонеите като нещо законно, а Библията на крал Джеймс въобще да я премълчи. Какво не е било наред с тези книги? Какво са могли да знаят живелите много по-късно компилатори на протестантската Библия, та да пропуснат умишлено тези отдавна общоприети текстове, за които се предполагало, че били вдъхновени от самия Бог. Единствените хора, които били наясно с неправомерността на възхода на хасмонейските първосвещеници и царе, били членовете на Кумранската община. Те презирали тези лъжливи първосвещеници и изпитвали отвращение от техните политически заигравания с римляните. Кумранците били почти напълно изтребени по време на войната с римляните от 66 до 70 година. Сел. Хере. Като след това историята била написана съобразно вкуса на юдеохристияните от диаспората, търсачите на лъскави неща. Комранците, макар и да загубили битката, спечелили войната. Укрили истинската еврейска история, изписана върху свитък и посланието им, благодарение на разкопките на рицарите тамплиери от началото на 12 век. След време се оказало в ръцете на съчинителите на Протестантската Библия, избраниците на Юдея. Евреите, завърнали се от вавилонски плен, били отведени в Ярусалим от Зарувавел, човека, който при други обстоятелства навярно е щял да бъде техен цар. Той и хората от неговото близко обкръжение, назовани в Библията като Исус, Неемия, Сераия, Реелая, Мурдухея, Валасана, Масфара, Вагуя, Реума и Ваана се завърнали в своя град, запознати с тайната церемония на царския род на Давид. Тя вече била малко по-различна от предишната, защото в съответствие с съветите на Езекиил елементите от явен египетски происход били заменени с еврейски, но същината и останала непокътната. Когато възстановили храма, в съответствие с обясненията на Езекиил били изпълнени с увереност, че ще се здобият не само с него, но и с нов и ненарушим договор с Йелва. Неговият народ вече нямало да се грешава, така че и на Бог нямало да се налага да го наказва така строго. Вярата в успеха на новото начало е нещо много особено. Увереността, че този път ще успея, е присъща на човешката природа. Надеждата винаги придава сили на човека в устрема му към едно бъдеще, което на пръв поглед изглежда по-обещаващо от миналото. Хората с житейски опит знаят, че това рядко се получава. По всяка вероятност, потомците на Зоровавел, и на тясното му обкръжение, известни като хасиди, са напуснали Йерусалим някъде между 187 и 152 година Пере. Хере, свитъкът, известен като документът от Дамаск. Комранците нерядко наричали общината си Дамаск, ни дава най-богати сведения за нейното основаване, когато те го изоставили, той отвърнал лице от Израел и от своя храм и ги подложил на сеч. Сетне той си спомнил завета на патриарсите и не ги изтребил напълно. Когато настъпил краят на времето на гнева, 390 години след като ги предал в ръцете на Вавилонския цар на Уходоносор, той ги посетил и им наредил да вземат от Израел и Аарон Корен, който да посъдят в неговата земя. За да проникне дълбоко в нея тогава те осъзнали своето нищожество и своята вина. Били като слепци, като хора, лутащи се 20 години, без да открият пътя. Бог, като претеглил деянията им и установил, че те го търсят с открито сърце, им проводил учител по праведност, който да ги отведе към неговото сърце и известил на последните поколения, как постъпил с предишното, с бирщината от предатели, отклонили се от пътя. Сиди едно. 3. 13 решим ли да възприемем като отправна дата годината, в която евреите са били в ръцете на Навуходоносор, 597 година Пере, Хере, когато той за пръв път завзел Иерусалим, а не 586 година Пере, Хере, когато градът бил разрушен, и добавим към нея споменатите 390 години плюс 20-те години лутане. Стигаме до извода, че Кумранската община е могла да бъде основана най-рано през 187 година Пере. Хере, тази методология на датиране няма как да бъде съвсем точна. Можем да сме сигурни, че през 152 година Пере. Хере общината вече е съществувала. Именно тогава комранците протестирали срещу заемането. На първосвещеническия пост от Йонатан, водачът на Макавейте. Свитъците, открити в пещерите на Комран, и в частност на ръчникът по дисциплина и коментарът на първите две глави на книгата на пророк Авакум ни описват погнусата им от това назначение. Изгнанието на комранците било доброволно и при оттеглянето си в пустинята те се обявили за народа на Новия Завет на Иелва, за избраниците на Иудея. Там възприели и суровия монашески начин на живот, в последствие заимстван от християнските религиозни ордени. Описват себе си като хората заживели съгласно Новия Завет в земята Дамаск. Общо прието е мнението, че така са назовавали Комран, а не са имали предвид едноимения сирийски град. Разкопките разкриват, че жителите на Комран вероятно са живели в палатки, като са използвали пещерите в околните хълмове за складове и за обежища по време на редките зимни дъждове. В общината съществували различни сгради сред които наблюдател на кула, заседател на зала, столова с кухненски и складови помещения, канцелария за писарите, хлебопекарница, гранчарско ателие и редица други работилници, както и огромни резервуари, в които се съхранявала вода за ритуални цели. Ритуалните измивания били задължително условие за постигането на святост, така че в този район на слаби валежи се налагало съхраняването на големи количества вода. Членовете на общината били разделени на три групи, носещи имената съответно на Израел Леви и Аарон. Първата обединявала редовите членове, левитите образували нището духовенство, а най-старшите и чисти свещеници били представени от групата на Аарон. Както и при масонството, всеки мъж, заявяващ твърдата си вяра в Бога, можел да бъде допуснат до членство в общината, до множеството, както се наричали нейните членове на лице са и редица други сходства в отношението, проявявано към новопосветените, като се започне с разговора с съвета и с цел да се проучи потенциалният кандидат и да се установи неговата праведност и се свърши изгласуването. В случай, че бъдел прият, кандидатът получавал една ниска степен за период от една година, през което време не трябвало да предава личното си имущество на множеството. Напомняме, че първата масонска степен – тази на Чирак. Има едногодишна продължителност, като при встъпителната церемония кандидатът не трябва да носи със себе си монети или каквито и да е метални предмети. При самото посвещаване от него се иска да даде пари. И когато той отговаря, че няма му се обяснява, че всъщност се е целяло да се провери дали не е внесъл монети или други богатства в ложата. След като новопостъпилият член на Комранската община поживеел в нея година, подлагали го на изпит, за да установят доколко е научил написаното втората едно. За посвещаването в степента Калфа масоните също полагат изпит, при който се проверява дали са освоили ритуалите. Както и при ранното масонство и в Кумранската община, по-голямата част от посветените рядко достигали до третата степен. За отделни избраници тя била достижима, като за целта трябвало да преминат през изпитателен срок от още една година по този начин се доближавали до Тайния съвет на общината. Това ни напомни съобщаването на тайните на Хирам Абив на масона. Постигнал третата степен, тази на майстор Зидар. И при рицарите тамплиери трябвало да измина година, за да бъде позволено на новопосветените да предадат цялото си имущество на ордена. Очевидно, съвременното масонство не би могло да въведе подобно условие – освен ако не желая да изчезне като организация само за една нощ. Добродетелите, утвърждавани в Комранската община, са ясно изложени в свитъците искреност, праведност, доброта, справедливост, честност, скромност и братска любов. Трите степени на посвещаване в Комранската община наподобяват толкова много тези на масонството, че очевидно не може да става дума за случайно съвпадение. Като променяме единствено опознавателните думи, по-долу излагаме част от обращението към новопосветение в трета масонска степен. Би могло да се помисли, че този текст е взет от свитъците, където се описва отношението към току-що посветените в третата кумранска степен, степента Чистотата на множеството. Едно Тора първите пет книги на Библията, даващи законите бел ред. ти в защитата на общността на множеството, напредъкът, който ти постигна в своите умения, както и съобразяването ти с общите правила. Те превърнаха в предмет на нашата благосклонност и уважение. В качеството ти на член на Тайния съвет, от сега нататък си овластен да поправяш грешките и прегрешенията на братята и да ги опазваш от нарушаване на клетвата извисяването на нравствеността и подобряването на поведението на хората в обществото трябва да бъдат твоя постоянна грижа. Заради това от теб се иска да подтикваш винаги по младшите към подчинение и покорство. Равните на теб, към учтивост и любезност, но старшите от теб към обич и опрощение. Трябва да ратуваш за установяването на всеобща доброта и чрез собственото си поведение да бъдеш най-добър пример. За останалите. Трябва да опазиш от оскверняване древните съкровища на Израел които са ти поверени, никога да не нарушаваш нашите ритуали и да се отклоняваш от обичаите дългът, честа и благодарността, те задължават да бъдеш достоен за доверие, да усъвършенстваш с надлежното достоинство новия си нрав и да даваш личен пример за опазването на ценностите, на Божието достояние, нека никакви причини не те отклоняват от дълга ти, не те карат да нарушиш обета си, и да не оправдаеш оказаното ти доверие, бъди искрен и предан и следвай примера на известния творец Таксо, чийто образ ти веднъж въплъти. Преди да направим сравнителен анализ на тайните на двата ордена, ще споменем някои препятствия за членството в тях, които имат странна прилика помежду си. В кумранската общност не се допускали мъже с увредена плът, с са сакати ръце и нозе, куци, слепи, глухи или неми, с недъзи, видими от окото, нито пък стари треперещи мъже, неспособни да стоят прави сред множеството. И в масонството съществува изискване, макар и днес да не се спазва особено строго, кандидатите да притежават здрав дух и здраво тяло. Предполага се, че физическите недъзи са препятствие за членство. Общността просъществувала в Комран около 250 години нерядко се окачествява от някои днешни изследователи като есейски манастир. Това, че комранците са били есей, днес се възприема от повечето учени. Колкото до думата манастир, тя може да подведе, тъй като комранците не били група мъже, дала обед за целомъдрие, посвещаваща цялото си време на молитви. От свитъците научаваме, че безбрачието било високо ценено качество, без да е задължително условие за членство. При все това се смятало, че половите връзки били силно омърсяващи. Ако някой имал дори и лек допир с жена по време на Мензис, необходимо било да премине през голямо пречистване, преди да бъде допуснат до общината. Съвременните западни умове обичат да класифицират всичко. Създали сме толкова много класификации и категоризации, че изпитваме леко смущение, когато нещо не се вписва съвсем точно в тях. Кумранската общност е интересна най-вече с това, че за четвъртинката от хилядолетия на своето съществуване драматично се променила, особено към края на съществуването си, под влиянието на Исус и Яков. Мидраш, Пешер и Иносказание Всеки наш съвременник, изучаващ древния юдаизъм, добре разбира, че еврейският начин на мислене от преди 2000 години напълно се различава от съвременния ни начин на мислене, и че за да го разбере, трябва да се запознае с техниките Мидраш, Пешер и Иносказание. Терминът Мидраш се припокрива в голяма степен с английската дума – ексегесис и може да бъде описан като изследване и тълкуване на еврейските свещени текстове с цел да се открият религиозни истини и указания за постигането им. Тази техника е тясно свързана с техниката за разбиране на текущите събития, наречена Пешер – която може да бъде обяснена като интерпретация или обяснение на стих от Светото Писание, съдържащ определен смисъл и засягащ дадено събитие или личност по настоящем или в бъдещето. С други думи, Мидраш представлявал техника, с чиято помощ свещениците и пророците на еврейския народ се стремели към откриването на указания как да подобрят духовното битие на народа. Докато пешер бил метод за обясняване на смислеността на това, което става около него. Вярвало се, че събитията нямали случайен характер, а се подчинявали на определени закономерности, които можели да бъдат разкрити чрез изучаването на светите писания. Вследствие съблюдаването на тези два принципа се полагали усилия описанието дори и на неотдавнашни събития да бъде съобразено с древни образци. Именно поради това в Новия завет и в Комранските свитъци откриваме много елементи, заимствани от Стария завет. Терминът иносказание или притча е добре известен на християните, тъй като от Новия завет научаваме, че Исус Христос използвал тази техника на излагане на морала на своето учение пред невежите обитатели на Юдея. Този метод би могъл да бъде определен като образно обяснение, използващо алегория или метафора, или и двете едновременно с цел да се разясни един по-дълбок смисъл от видимия на повърхността. Става дума не само за прости аналогии, с чиято помощ законът е бил обясняван на необразованите евреи, а за техника, с която и сложни текущи събития можели да получат обяснение по алегоричен и следователно таен начин. Безспорен е фактът, че християнството е еврейски култ и че целият му първоначален състав, Иисус, Иаков, Симон, Петър, Андрея, Юда, Тома и така нататък е бил образуван от хора, мислещи с категориите на Мидраш, пешер и притчите, за разлика от тях тези, които бихме могли да назовем втория състав Павел, Матея, Лука и така нататък. Били съвсем различни хора с елинистичен начин на мислене, много по-близък до начина по който мислим днес. Почти сигурно е, че всички Евангелия от Новия Завет са написани след разрушаването на Ярусалим и Кумран и смъртта на първоначалния състав. Тези писания били предназначени за аудитория, разсъждаваща по гръцки, като авторите им взимали ученията, възприемани като Христови и втакавали в тях по една биография на Христос, без да са били действителни свидетели на Неговия живот. Решим ли да отделим действителността, от измислиците в Новия завет, ще трябва да се освободим от буквалността на гръцкото възприемане и да надникнем в дълбочината на текста, за да достигнем до подводното течение на радикалната еврейска и прахристиянска мисъл. Съществуват големи прилики между начините, по които Комранската община и Ранната църква характеризират себе си. Ранната църква била известна като следващите пътя или пътя Господен именно с тези характеристики се обособила като секта Деяния 2414. Членовете на Комранската община също я характеризирали по този начин. Нещо повече и двете групи описват себе си като обедните, децата на светлината, Божиите избраници, следващите новия завет. Представата за църквата като за нов Божи храм, в който се извършва жертвено изкупление за целия свят, веднъж и за винаги е изложена в глава 8 на посланието към евреите. Там се съдържат и следните думи на Еремия. Един вечен посев, един свещен дом на Израел, едно свято място за Аарон, свидетели на истината при отсъждането и избрани по божествено благоволение да изкупят греховете на земята и да отдадат дължимото на злите. Това е здравата стена, това е скъпоценният края гален камък, който няма да бъде разклатен или отместен, нямаше как да не забележим голямата прилика между тези думи и начина по който църквата е описана от Петър. И вие, подобно на живи камъни, образувате духовен дом за свещениците и принасяте духовни жертви, които Бог приема чрез Исус Христос. Така е казано в Писанието. Ето, аз полагам в Сион края гален камък, прекрасен и скъпоценен. Вие сте избрана раса царски свещеници, свята нация, народ, принадлежащ на самия Бог. Това сходство било забелязано за пръв път през 1956 г., когато станало ясно съществуването на една особена връзка между Комранците и Ярусалимската църква. Тогава не бил направен опит да се про. Вери доколко горните характеристики подхождат и за една друга организация – масонството тъй като и то се е посветило на изграждането на духовен храм, в съответствие с виденията на Езекиил за Соломоновия храм, сетихме се за обращението от към североисточния ъгъл. При построяването на великолепна и представителна сгради съществува, обичаят да се положи първият или основен камък в нейния североисточен ъгъл. Вие, новопосветените в умението на свободните зидари, заставате в североисточния ъгъл на ложата, и символизирате този камък нека върху положената, днес основа се издигне съвършена сграда, правеща чест на строителя. Тайните на Комран бе казано, че когато есейте били принудени да напуснат Ярусалим, лутали се около 20 години преди един човек, известен като учителят по праведност, да им посочи пътя, благодарение на което се появила Комранската община при бораването с кумранските свитъци съществува едно затруднение. Там рядко се посочват имената на отделните лица, така че установяването им по пътя на съпоставка с некомрански източници е невъзможно. Освен учителят по праведност, в свитъците присъстват и други важни образи – злият свещеник и лъжецът, чието идентифициране предизвика големи спорове сред учените. Който и да е учителят по праведност, по всяка въроятност е бил благочестив човек и очевидно и приемник на Садок, разкрил на общината, че живеят във време, когато ще настъпи краят на дните, както предсказали древните пророци. Казал им, че не след дълго Бог щял да срази своите врагове в съкрушителна вселенска битка и да положи началото на нова епоха на праведност. Тъй като общината била последният остатък от истински Израел, следващ завета на Йова, Именно тя щяла да проведе битката и да се завърне в Ярусалим, за да пречисти храма и установи истинското почитане на Бога. Комранците се наричали по различни начини – общността, множеството, Пастството на Израил и синовете на светлината. Човекът, който щял да ги оглави в края на дните, месията от коляното на Давид, имал титлите «Силният човек», «Славният човек» и «Князът на светлината». Именно този княз на светлината щял да съкруши княза на мрака и паството на сатаната. В един свитък с заглавието Мидръж за последните дни се описва как децата на сатаната ще кроят всякакви заговори срещу синовете на светлината с цел да ги отклонят от пътя и как в последните дни царете на всички държави ще се нахвърлят върху избраниците на Израел. Бог щял да спаси своя народ чрез две месиански фигури, които ще ли да се появят в края на времето, единият от клонката Давидова, а другият – тълковател на закона. От свитъците научихме за съществуването на тайни книги, съдържащи информация за бъдещи събития и за ритуали, разкрити от Бога. Тя обикновено се предавала устно на ограничен кръг хора, но най-накрая била написана в зашифрован вид. Тези тайни, известни на Малцина, трябвало да бъдат съхранявани до последните дни. Отец Деже Т. Милик взел участие в ранната обработка на комранските материали, установи, че част от свитъците са зашифровани. В някои случаи се използвали две различни азбуки с произволно нанесени букви на мястото на знаците на иврит. Други били изписани в обратен ред, от ляво на дясно, а не от дясно на ляво, както е било прието тогава. Всичко ново, което научихме за Комранската община, Укрепи убеждението ни, че членовете й са били духовни наследници на египетските царе и предшественици на тамплиерите и масоните. Особено ценни сведения получихме благодарение на един друг член на първоначалния изследователски екип, човек, предложен за Нобелова награда за мир. В много от свитъците доктор Хюшонфилд откри еврейски шифър, който назова шифъра Адбаш, използван за кодиране на човешки имена. Малко преди смъртта си през 1988 г. Шумфилд направи смайващо откритие. Установи, че някои от тайните думи, използвани от тамплиерите и масоните, са зашифровани с кода Адбаш баш и съдържат скрит смисъл. Ето и пример. Твърди се, че тамплиерите боготворели някакво създание със странното име Бафомет. Значението на тази дума било разбрано едва след като е изписали на иврит, и я разчели с помощта на шифара. Оказало се, че се чете като София, гръцката дума за мъдрост. И така доказателства за връзката с тамплиерите се намериха. Последваха ги и доказателства за връзката с масонството. Като се приложи шифърат Адбаш към масонската дума Тайо, произнася се Тачо, предполагаем псевдоним на магистъра в Испания, получава се името Асав, принадлежало на човек, който според редица псалми присъствал на изграждането на Първия Иерусалимски храм. Някои от тези таинствени кумрански текстове засягат Ной и Енох, за които се твърди, че били притежатели на божествени тайни за небето и земята, предадени им от посветени хора. Съществува древно поверие, че митическите прадеди на човешкия род били изключително мъдри хора и според много разкази Енох и Ной владеели божествени тайни. Подобни разкази има в голяма част от произведенията, посветени на темата за Апокалипсиса, и макар и те да са не по-малко древни от книгата Битие, очевидно са взети от някакъв друг, неидентифициран източник. Вярваме, че такъв източник са могли да бъдат предаваните устно тайни на церемонията по Възкресението, тъй като името на Енох отдавна се свързва с една необяснена тайна традиция. В масонската литература се съдържа описание на стари ритуали, свързани с опитите на Сим и Ефет и Хам да възкресят Ной. Както вече споменахме, съществува и една странична масонска степен – Арк Маринар, свързана с тайните, известни на Ной. За секретените трудове на апокалиптични теми, свързани с Моисей и Ездра, известен като Втория Моисей, имат и друг по-важен аспект – Днес се смята, че някога са съществували много повече писания, приписвани на Моисей от оцелелите до наше време. Един такъв оцелял труд е Успението на Моисей, за който е известно, че е сейско произведение. В него Моисей дава на Исус Навие в следното напътствие. Давам ти това писмено напътствие, за да узнаеш как трябва да съхраниш книгите, които ще ти дам. Ще ги подредиш и намажеш с кедрово масло и ще ги положиш в глинени съдове в мястото, което той сътвори още в началото на сътворението на света. Става дума за тайните книги, които Моисей дава на Исус Навиев, за да ги укрие, докато настъпи денят на покаянието, когато Бог ще те посети. Това ще стане преди да настъпи краят на дните. Тези тайни трудове, свързани с Моисей, веднага привлякоха вниманието ни, тъй като той е бил единственият човек, Узнал тайните на египетските царе от първа ръка. И ето тук дава указание в някакъв момент преди настъпването на края на дните тези книги да бъдат депозирани в мястото, което той сътвори още в началото на сътворението на света. За евреите това място е било само едно, скалата под света я светих във вътрешното светилище на Иерусалимския храм. Сътворението на света започнало именно от тук. Знаем, че комранците укрили огромната част от написаните от тях свитъци, както и други текстове, събрани в Иудея, в пещерите зад тяхното поселение. Знаем, освен това, че са били усърдни почитатели на закона, така че са изпълнили тази инструкция на Моисей, още повече, че вярвали, че краят на дните щял да настъпи в тяхното време. От това следва, че ако рицарите тамплиери са правили разкопки под светая светих, в което ние вярвахме, те са открили тези секретни свитъци. Бяхме изключително развълнувани. Дали не бяхме открили една недвусмислена инструкция тайните, завещани от Моисей, да се укрият под храма на Ирод? Решихме веднага да проучим происхода на успението на Моисей. Установихме, че според повечето учени вероятно е написано, когато Исус е бил жив и че в него се описва еврейската история по времето на Селевкидите и по-нататък, през Хасмонейския период, в който едно лице е окачествено като наглият цар. Обикновено така е бил назоваван Ирод Велики. В свитъка по-нататък се описва период на преследвания, съвпадащ с управлението на Антиох Епифан, приемника на Ирод. Мнозина учени смятат, че тази глава не е на мястото си, и би трябвало да се премести по-напред. Сетне се появява една тайнствена фигура – Таксо. Той призовава синовете си да се отеглят в пещера и да умрат, вместо да изневерят на вярата си. Разчитало се тези смърти да предизвикат очакваната намеса на Бог в историята и установяването на Неговото царство. Това царство изглежда се възприема повече като небесно, отколкото като земно. Множеството опити да се идентифицира таксо се оказали неуспешни. Някои автори заявиха, че именно той е учителят по праведност. Вече разполагахме с потвърждение, че Моисей е наредил свитъците да се заровят в земята. Освен това, според датировката споменатият свитък е написан най-рано по времето на Исус, когато цялата община се подготвила за великата битка, предшестваща края на дните. Най-много ни развълнува споменаването на неидентифицираната личност на име Таксо. Вече знаехме, че Таксо и Тачо са две форми на едно и също име, което с помощта на Шифара Адбаш се превежда като Асав човекът, помогнал на Соломон при изграждането на първия Иерусалимски храм. С това име масоните назовават и Великия Магистър. Името Таксо престана да бъде мистерия. Разкриването на шифара Адбаш. Използван в комранските свитъци, потвърди по-ранните ни подозрения, че така е назован ръководителят на общината, т.е. учителят по праведност от последните години на нейното съществуване. Призивът по-скоро да умрат, отколкото да изневерят на вярата си, събужда асоциации с третата масонска степен, където се предполага вярност дори и в смъртта. Да не забравяме и думите на Хирам Абив, когато е заплашена от първия нападател. Предпочитам по-скоро да загина, отколкото да изневеря на оказаното ми свещено доверие. Изводът ни е, че ръководителят на Комранската община е бил смятан за духовен приемник на първоначалния строител на Соломоновия храм, на човека, известен на масоните като Хирам Абив. Връзките с ритуала за посвещаване в трета масонска степен бяха установени. Другият основен мотив в масонската символика все още се нуждаеше от обяснение. Необходимо бе да установим по какъв начин историята за двата стълба от основна важност при първите две масонски степени е могла да бъде предадена на тамплиерите. Двата стълба. Тъй като римската църква неоснователно се е обявила за наследник на учението на Исус, и тъй като съвременните християни погрешно смятат, че имат правото да изучават другите групи от заеманата от тях по-висока позиция, те възприемат есеите комранци само като една от многото групи, съществували в Светата Земя по времето на Исус. Това е едно отчаиващо неточно описание на комранската община. Нейните членове са били есенцията на всичко, което е било важно за евреите като нация, пазители на завета на техния Бог и въплъщение на стремежите на един народ. Представлявали са самата същност на еврейството. Дълги години бяха водени дискусии относно самоличността на човека, описан като учителя по праведност. С нарастването на количеството информация по въпроса, мнозина учени решиха, че тази титла е принадлежала не на едно, а на две лица. Първото било удостоено с нея при основаването на общината, а второто в края на времето. Трудностите произлизат от това, че Кумранската община не е била нещо статично, а динамична и бързо еволюираща група принудена непрестанно да се променя, за да удържа на упражнявания върху нея натиск. По-старите свитъци описват първия учител по праведност, а по-новите – един появил се по-късно духовен водач, определен като Яков Справедливия. Професорите Робърт Айзенман и Майкъл Уайс в качеството си на независими наблюдатели стигнаха до извода, че този водач на комранците е бил Яков брат на Исус и глава на Ярусалимската църква. От това следва, че тази църква и Комранската община са едно и също нещо. Темата е засегната още от живелия през II век Сеел. Хер е историк Хегисип. Той нарича Яков, брата на Христос, Яков справедливия, и го описва като назаретянин, който се застъпвал за народа в храма. Характеризира го като праведник и съобщава, че не пиел вино и не месо, бил облечен в бялата ленена роба на свещеник и коленете му били станали като на Камила от непрестанни молитви. Според друг свитък, известен като наръчника по дисциплина, съветът на общината бил образуван от 12 съвършени и свети мъже, който били нейните стълбове. Смятаме, че двата главни стълба са символизирали съответно царственото и свещеническото начало на създаването и съхраняването на Царството Небесно. Не забравяхме, че под този термин се описвало земно съществуване, при което и е да управлява евреите, като им осигури непрестанен мир и благоденствие. Духовните стълбове бяха, естествено, потомци на стълбовете на Обединените Горен и Долен Египет, Появили се в общината като легендарните Блас и Ячин, украсявали някога източната порта на Соломоновия храм. За тези богобоязливи и преследвани евреи стълбовете са въплащавали царствената власт Мишпът, едно и църковната власт Цедек 2 и, свързани, са образували голямата арка на небесата, символизираща третата велика дума в еврейските желания, Шалом 3. Това кумранско виждане на света ни се изясни напълно след като освоихме огромни количества информация от свитъците, от Библията и от други произведения от онова време, тъй като разполагахме с едно предимство – познанието ни на масонството и на происхода на Хирама Бив. Други изследователи са възприемали тази информация като нещо фрагментарно и объркано, но ако се излиза от структурата на късната кумранска община, т.е. на ранната църква, всички привидни неясноти – и противоречия се разсейват. Долната рисунка иллюстрира важната парадигма, свързана с двата еднакви стълба. Едно мишпът и в присъда, справедливост Белред. Две цедек и в праведност Белред. Три шалом и в мир Белред. Десният стълб е известен на масоните като Ячин, първият първосвещеник на храма така че няма защо да се изненадваме, че за комранците този църковен стълб е бил въплъщение на светоста, олицетворена във фундаменталната концепция Цедек. Тази дума е название на принципа на божествено установения ред, обикновено превеждан като праведност, макар и по някои мнения да е по-правилно да се преведе на английски като справедливост или като непрестанно сторване на добро за останалите. С други думи, този термин изразява същото, каквото и древноегипетският термин маат. Разбрахме, че ханаанците са смятали Цедек за термин, свързан с божественото Слънце. Ханаанският бог на Слънцето бил възприеман като велик съдия, наблюдаващ света, поправящ неправдите и хвърлящ светлина върху престъпленията. Когато евреите включили ханаански вярвания в своята концепция за Еова, Цедек се превърнал в една от неговите черти. Всички добродетели на Яова, като се почне с изхранването на населението благодарение на добрата реколта и се свърши с унищожаването на враговете на еврейския народ, били част от Седек. Понятието продължило да остава свързано с слънчевата светлина и се превърнало в отрицание на мрака и хаоса. Макар, че на пръв поглед култът към слънцето е нещо обичайно за много от религиите, Родили се от шумерската цивилизация, за да му се обръща особено внимание. Все пак трябва да се отбележи съществуването на интересно сходство между главното египетско божество Амонара и Иелва. И двамата използват силата на дневната светлина, за да се борят срещу силите на мрака и хаоса. Левият стълб на Соломоновия храм се наричал Боас. Както е известно на всички масони, той е бил прадядо на Давид, цар на Израел. За комранците, той също е бил царственият стълб, символизиращ коляното на Давид и концепцията Мишпад. Тази дума често се превежда като присъда, но всъщност съдържанието и е било много по-широко. Символизирала е ролята на Иова като цари въобще Божествено установения ред. Ролята на управлението и раздаването на правосъдие винаги са били свързвани с този стълб. Именно в Мисва друга транскрипция на Мишпат, Яков издигнал първия си стълб, а Сул бил обявен за първи цар на Израел. Когато тези два духовни стълба застанали на мястото си, като учителят по праведност, Цедек се окажел от лявата страна на Бога, а земният цар от Давидовото коляно, Мишпат, от дясната му страна, арката, символизираща властта на Иелва, Щяла да бъде готова, след като се окажели свързани от краягълния камък Шалом. Това е, може би, най-известната дума на иврит. Представлява приветствие, означаващо мир, отсъствието на война. За библейските евреи тя е имала много по-широко значение. Включвала е късмет, благоденствие, победи във войните и въобще щастие и добруване. Шалом не е бил подарък. Трябвало да се извоюва, чрез установяването на властта на Иова, т.е. чрез нравствено управление, крепено както от царствения, така и от свещеническия стълб. Благодарение на тази символика, смисълът и мисията на Комранската община станали разбираеми за нейните членове. Тя била нанесена върху хартия, като указанията на Моисей били облечени във формата на Мидраш и заровени под храма на Ирод. По-късно били открити там от рицарите тамплиери. Масоните наследиха символите, но през изминалите векове значението им е било забравено. Когато комранците решили, че краят на времето наближава, необходимостта да се открият хората, които да се превърнат в тези стълбове, станала спешна. Бог нямало да разруши стария ред, преди да бъде готова новата конструкция. Поради римската окупация и присъствието на едно лъжовно висше духовенство в Ярусалим, тези постове нямало как да бъдат заети веднага. Кандидатите за тях били наречени меси, т.е. водачи, чакащи да настъпи техният час. Колкото повече неща научавахме за комранската парадигма на стълбовете, толкова повече нарастваше увереността ни, че свързаните с тях церемонии са прародители на днешните масонски церемонии. Изпитахме силно вълнение, когато посетихме развалините на Комран и установихме, че кумранците бяха построили копия на входа на храма, включително и с копия на стълбовете Блас и Ячин. Основите на двата стълба все още могат да бъдат видени до източната врата на помещение, водещо към това, което е прието да се нарича Кумранската Светая Светих. Не можехме да приемем като случайен факта, че единствените основи на два стълба, открити в цялото селище, бяха разположени от двете страни на източната врата на тяхното главно светилище. Вероятно, именно при тези два стълба са се провеждали всички важни церемонии по посвещаването на високопоставените членове на общината и пак там са щели да бъдат посрещнати двамата месии, очаквани малко преди да настъпи краят на времето. Свитъците от Мъртво море съдържат информация от голяма важност за нашето изследване. Бяхме много развълнувани, когато открихме сведения за тайната на стълбовете в четвъртия фрагмент от един свитък, наречен Бронтологион. Смята се, че самото име Комран е съвременното арабско название на местността, където е разположен манастират на есеите и няма никакво конкретно смислово значение. По-късно установихме, че това не е вярно. Имахме щастието да прочетем книга от покойния Джон Алегро, в която е даден пълен превод на съдържанието на медния свитък. Алегро, филолог и специалист по семитски езици, успя да открие смисъла на думата кумран. Описва происхода и, и заявява, че по времето на Исус и Яков се е произнасяла кимрон. Смисълът на думата не говорил нищо на Алегро и той я споменава в книгата си, между другото, Просто като любопитен факт. За нас преводът и се оказа нещо от изключителен интерес. Коренът на думата Кумран е описан като арка, порта или нещо подобно. Излиза, че кумранците се отъждествили с порта Сарка, или нека бъдем още по-точни, обявили се за хората на стълбовете, свързани с арка. Самата порта била образувана от стълбовете, Цедек и Мишпат, свързани от свещената арка шалом. Това бе безспорно и убедително доказателство на правотата на нашата теза и показваше връзката на общината на Исус и Яков с съвременното масонство. Общите елементи се оказаха повече, отколкото бяхме посмели да предположим. Масоните казват, че значението на думата ачин е установявам. Установяването на праведност в земята Израел с цел да може да бъде възстановен храмът, била отговорност на месията свещеник на Цедек. Левият стълб, Боас, според масоните символизира силата. Той е стълбът на царствения месия, на Мишпат, носещ отговорността за силата на царството, необходима както за отблъскването на външни врагове, така и в управлението и правораздаването. Масоните казват, че когато двата стълба бъдат свързани, се получава стабилност. Едва ли има по-подходяща отделна дума за превода на шалом? Същественото в случая е, че съвременните масони възприемат двата стълба на храма на цар Соломон точно по същия начин, по който са ги възприемали Кумранската община и Исус Христос. В Кумранските пещери бяха открити фрагменти от завета на Леви, вероятно по-древни от варианта на този завет, изложен в Библията. В библейския вариант се съдържат споменавания на Месията, което навежда на извода, че е бил написан от среди, очакващи по-скоро Месия Левит, т.е. църковен Месия, а не царствен Месия от Давидовото коляно. Преводът на документа от Комран създава впечатлението, че авторите му са очаквали едновременното появяване на църковен и на граждански водач, като вторият бъде подчинен на първия. Много други комрански текстове, сред които и документът от Дамаск с неговото споменаване на месиите на Аарон, църковен, и на Израел, царствен, потвърждават тази идея. Не така добре познатият, но впечатляващ завет на Леви се произнася съвсем ясно по въпроса. В Евангелието от Матея 3. 3. Йоанн Кръстител е описан като глас на викащия в пустиня. Точно тези думи са използвани от Комранската община и този факт ни наведе на мисълта, че авторите на Евангелията са положили доста усилия за да преработят Светото Писание по начин, че за Месия да бъде представен Исус. Дори и в написаното по-късно Евангелие от Лука се напомня, че хората приемали като Месия Йоанн Кръстител. В това Евангелие 3.15 е казано следното. И повнеже людите бяха в недоумение и всички размишляваха. В сърцата си за Йоанна, да не би той да е Христос, този текст навярно не е привлякал вниманието на повечето християни, тъй като те приемат Библията като източник по-скоро на вдъхновение, а не на историческа информация. В него се съдържа важен израз. Казано е людете, а не някой, т.е. Йоан е бил възприят от всички като основен кандидат за Месия. Това, че Йоан и Исус са били едновременно Месии, през последните 40 години бе възприето от мнозина представители на традиционните богословски среди. Както вече споменахме, мандеите от Южен Ирак са потомци на Назорейте и твърдят, че именно Йоанн Кръстител е родоначалник на тяхната секта, появила се във времето, когато комранците вече са представлявали обособен култ, а не просто затворена в себе си община от есейски тип, като съществувалите в Ефес, Турция или на египетския остров Елефантин. Това би оплашило мнозина християни, защото изглежда чуждо и противно на вярването им, че техният Исус Христос е бил единственият Месия. Това би представлявало обаче проблем единствено за тези, които се придържат към елинизираното свръхестествено извръщаване на смисъла на първоначалния еврейски термин. Ако думата бъде възприета в първоначалния си правилен смисъл, съвсем естествено ще е Йоанн да бъде прият като църковен месия – а Исус – като стълба Мишпат, т.е. като царски месия. Йоан живял труден живот в пустинята и пречиствал духа на хората, като ги потапял в течащите води на река Йордан. Това била любимо предпочитание на кумранците, които обикновено трябвало да се задоволяват с застоялата вода от техните резервуари. Йоан бил въплъщение на кумранската праведност, тъй като се прехранвал само с какълци и див мед, и единственото му облекло били кожен на бедреник и на метала от камилска вълна. Според Йоан, цялата Иерусалимска общност била напълно покварена и заради това произнасил критични проповеди срещу нея. Освен това, призовавал пастството си да се покае и да възприеме есейско-комранския ритуал на пречистване чрез кръщение. Според някои учени, именно Йоанн е бил учителят по праведност. Това може би е вярно ние не успяхме да открием свидетелства в подкрепа на това твърдение. Историята за кръщаването на Исус от Йоанн, описана в Новия Завет, представлява умишлено разкрасен разказ, съчинен от живели по-късно автори на Евангелията, решили да описват вълшебни събития, с които да удовлетворят една нееврейска аудитория. Възстановените материали от първоисточника обаче могат да хвърлят полезна светлина върху взаимоотношенията между тези двама изтъкнати мъже. Става ясно, че идеята за покръстването на Исус от Йоан е измислица на Марка. И че Йоан разбрал за съществуването на Исус, едва когато неговите ученици го уведомили, че от север пристигнал нов и мъдър учител, заявил, че дори и един римски центурион демонстрирал по-голяма вяра в могъществото на Бога от един редови еврейн. Иисус, навярно, е бил много важна фигура в комранската община и тъй като е бил от коляното на Давид и дарови го ученик възможно е така наречения кръщение на Йоанн да е било първата степен на посвещаване на Иисус в общината. Описанието как Иисус видял над него да се спуска гълъб всъщност е стандартен еврейски начин да се каже за някого, че се е здобил с мъдрост. Още по-интересно е да видим какво се случило с Иисус след Неговото кръщаване. Според новия завет отишъл в пустинята и постил 40 дни и нощи. Не е казано, че след тези пости я е напуснал. Библията на крал Джеймс дори твърди, че останал там 3 години от 27 до 31 година сел. Хере! Важно е да се отбележи, че с термина пустиня в свитъците от мъртво море се обозначава кумранската община. Именно неспособността да се разбере терминът в този му смисъл е причина християните да си представят самотния Иисус в истинска пустиня. Днес вече сме съвсем наясно със смисъла на казаното. Иисус през това време се е намирал в Кумран, за да бъде посветен в трите степени. Да не забравяме, че за посвещаването във всяка една от тях е била необходима година. Там се научил как да се противопоставя на изкушенията на Сатаната и да отказва подкупите, предлагани от водачите на други нации. След изтичането на трите години бил посветен в тайните техники на възкресяването, предадени от Моисей, посредством които един кандидат се въздига от символичния гроб, за да заживее благочестив и праведен живот в очакване на настъпването на Царството Божие. Сигурно е, че Исус е останал там година, след това като се е придържал към строгите сектантски правила на общината, но че след смъртта на Йоанн в началото на 32 година се ел. Хер е решил, че най-бързият и успешен начин да подготви еврейския народ за настъпващото царство Небесно, предполагал да се отклони от правилата. Свидетели сме на случай, когато било преценено, че целта оправдава средствата. От цялата достъпна ни информация стигнахме до извода, че Исус и по-малкият Му брат Яков навярно са били блестящи ученици и високо квалифицирани кумранци. Тъй като Исус бил надарен учител и при това от Давидовото коляно, Йоанн Кръстител го запитал дали той е този, който ще дойде. Дали е царственият Месия, който ще символизира другия стълб? Отговорът на Исус бил в стил пешер. Слепите възвръщат зрението си. Куците прохождат, прокажените се пречистват, глухите се здобиват със слух, мъртвите възкръсват, а бедните получават блага вест. Исус в никакъв случай не искал да каже, че самият Той вършил такива неща. Описвал чудесата на лечението, за които Исаия предсказал, че ще настъпят при възстановяването на Израил. Това потвърждава, че Исус се съгласил с Йоан относно неизбежността на края на времето и че Той ще е човекът, който ще помогне да се подготви пътят. Всички физически и душевни заболявания били смятани за следствие от греховен живот, така че избавлението от греха щяло да излекува болестите. Когато стигаме до мнението на Исус за Йоан, изложено във Възстановеното Евангелие, посланието е съвсем ясно. Вие знаехте, че Йоан е пророк, и че не трябваше да очаквате да бъде облечен в царски одежди, когато го видяхте това, което не знаехте обаче, и което ви казвам сега, е, че Йоан бе нещо повече от пророк. Той бе този, за когото е писано, ето, провождам ви своя вестоносец. Той ще подготви пътя, който трябва да поемете, този ранен християнски текст бе неправилно изтълкуван. Някои направиха заключението, че именно Исус обявил Йоанн за духовен месия, а не че Йоанн съзрял в Исус царствения месия. В текста ясно е казано, че макар и Йоанн да е предопределеният, хората не трябва да очакват да е облечен в царски одежди, не той ще бъде царят. Мнозина бяха объркани от текстове, в които Исус се описва Йоанн като този, който ще дойде. А Йоанн характеризира и Исус с абсолютно същите думи. Разбере ли веднъж човек, че и двамата са представлявали стълбовете на небесната порта, ще му стане ясно, че между тях не е могъл да съществува конфликт. Всеки един от двамата се е нуждаел от другия. Месианството на Йоанн Кръстител продължило само 6 години, тъй като бил обезглавен в началото на 32-година сел. Хере! В своето произведение Древности Йосиф пише, че Йоанн бил убит от Ирод Антипа, който се боял, че Йоанн със своята месианска нагласа можел да предизвика бунт. Иос навярно е бил покрусен от новината за убийството на другия стълб. Членовете на Комранската община и техните последователи вероятно също са възприели като шок загубата на единия стълб, настъпила преди края на времето и установяването на Царството Божие. Независимо от това, че не било лесно да се открият хора, достатъчно свети, за да заемат мястото на Йоанн, двама кандидати за тази ключова роля бързо се появили единият бил бъдещият ръководител на Комранската община, Яков Справедливия. Другият, неговият по-голям брат, човекът, когото наричаме Исус. Заехме се с изследването на Новия Завет и на свитъците от Мъртво море, след като си бяхме изяснили важната роля на двата стълба, така че успяхме да прозрем много нови неща. Удивихме се как никой до тогава не бе успял да забележи очевидното, но съобразихме, че никой преди нас не се бе опитвал да открие връзката между ритуалите на масонството и на древните египтяни с този период. Историческата жила, на която бяхме попаднали, се бе оказала много по-богата, отколкото предполагахме. Надявахме се щастието да продължи да ни се усмихва и когато се заемем с по-близкото опознаване на личността на царствения стълб, самият Исус Христос. Заключение Изследването на светата земя по времето на Исус ни доведе до извода, че Кумранската община, независимо от нейната малочисленост, е била най-важната съществувала тогава група. Знаехме, че нейните членове са били авторите на свитъците от Мъртво море. И бяхме стигнали до твърдото убеждение, че думите Кумранска община, Есей, Назорей и Иерусалимска църква всъщност са представлявали различни названия на една и съща група при изследването на хасмонейския период се натъкнахме на несъответствието между римокатолическата библия и протестантската библия на крал Джеймс. Във втората са пропуснати първата и втората книга за макавейте. За разлика от протестантите, католиците обявяват хасмонейте за еврейски герой. Това определено говореше за съществуването на някаква връзка между антихасмонейските настроения на кумранците и английския управляващ елит от 17 век. Връзка, която е могла да бъде създадена единствено от тамплиерите и масоните. Открихме много други допирни точки между комранците и масонството, като се почне с общата забрана да се носят монети или други метални предмети по време на посвещаването. От свитъците от Мъртво море установихме, че комранците са се стремели към истината, справедливостта, добротата, честността, скромността и братската любов това ни доведе до извода, че са били духовни приемници на египетските царе и предшественици на тамплиерите и масоните. От свитъците научихме и за съществуването на тайни книги, описващи определени ритуали, известени от Бог и обикновено предавани устно на малци на избраници, но сетне записани и зашифровани. Тези тайни са могли да бъдат достояние единствено на ограничен кръг хора – и са били предавани от поколение на поколение в обстановка на най-строга секретност. Освен това, в свитъците е спомената и тайната на стълбовете. Предположенията ни, че тамплиерите са направили разкопки в Светая Светих и са открили тайни писания, се затвърдиха след като се запознахме с Кумранското «Успение на Моисей», съдържащо указание до общината да укрие най-ценните си свитъци именно в това място – без съмнение водачът на Комранската община е бил смятан за духовен наследник на строителя на Соломоновия храм, на човека, когато днешните масони назовават Хирам Абив. Убедени сме, че именно Яков, братът на Христос, е бил Яков справедливия от комранските свитъци и водачът на Иерусалимската църква. Изяснихме си и комранската парадигма с стълбовете. Левият стълб Цедек и десният стълб Мишпът свързани от Иелва с градата Шалом. Разбрахме, че Йоанн Кръстител и Исус са били едновременно месии за известен период и че след убийството на Йоанн политическата обстановка станала взривоопасна. Предстоеше ни да изясним какво точно се бе случило в този изключително важен период и в частност какви са били взаимоотношенията между Исус и Яков.